Здравейте! Ще ви представя цикъл на Кребс. Това е един метаболитен път, който се локализира в матрикса на митохондриите, близо до дихателната верига, и чиято основна цел е да изкара водород от субстратите, който чрез три молекули над H и една фат H да бъде доставен до дихателната верига. Всъщност, цикълът на Кребс е крайният етап на всички катаболитни процеси, т.е. всичките разграждания приключват в цикъл на Кребс, а от него могат да започнат и почти всички анаболитни процеси. Затова той прави връзка с практически всички обмени – въглехидратна, липидна и белтъчна. Цикълът на Кребс протича в 8 реакции, три от които са необратими и регулаторни. Това са първа, трета и четвърта реакция. Да започнем с първата реакция. В нея участват два субстрата – стилкоа и оксалацетат и една молекула вода, които кондензират и формират първият продукт, наречен цитрат. Реакцията е необратима, регулаторна, ензимът се нарича цитрат синтаза. Всъщност, това е залепване своеобразно на две съединения. Забележете стилкоа, който е написан зелено, той се разполага в горната част на съединението и оксалацетата в черно, той се разполага точно в долната част на съединението. Така че те залепват и за това, тъй като първият продукт се казва цитрат, цикълът на Кребс се казва още цитратен цикъл. А тъй като в цитратът има три карбоксилни групи, той се казва още цикъл на три карбоновите киселини. И тъй като цитратът се казва още лимонена киселина, има и още едно име на цикъла на Кребс – цикъл на лимонената киселина. Всъщност ние получихме едно абсолютно симетрично съединение, което във втората реакция с ензимът аконитаза се превръща в несиметрично, като целта е да се прехвърли хидроксилната група от втора позиция на трета позиция, както виждате. И това е единствената разлика между двете формули. Като ензимът аконитаза извършва тази реакция двустъпално, не показано на схемата, първо излиза една молекула вода, след което се получава междинно съединение цис-аконитат, след това влиза една молекула вода и хидроксилната група вече е преместена. Трябва да кажа, че аконитазата работи с желязо и в цитозола има цитозолна аконитаза, която се занимава с обмяната на желязото. В следващата реакция, трета, която е необратима реакция, се извършва първото дехидрогениране с ензимът. Автоматично е времето на ензима, дори да не се знае предварително, той може да дойде само като знаем името на субстрата, който е изоцитрат. Знаем, че типа реакция е дехидрогениране, следователно ензима ще бъде наречен изоцитрат дехидрогеназа. След като знаем, че е дехидрогеназа, значи трябва да има кофактор, който да поеме водорода. В случая това е НАД, който поема този водород и този водород, и ги слага ето тук в НАД, редуциран, така той излиза от реакцията, т.е. двата водорода се отнемат, този и този. Веднага след това се извършва спонтанно декарбоксилиране, т.е. втората карбоксилна група се отделя като въглероден диоксид. По този начин ние извършихме първото редуциране на броя на въглеродните атоми, защото ние започнахме с 4 въглеродни атома в оксалацетата, плюс 2 в ацетилкоа се получиха 6 въглеродни атома в цитрата. Същата бройка 6 е и в изоцитрата, но в алфа-кетогутарата вече се получава първата редукция до 5 въглеродни атома. В следващата реакция ние получихме съединение, което се казва алфа-кетогутарат, чиято формула се получи автоматично, само като не написваме двата водорода и не написваме втората карбоксилна група. Каквото остава от формулата се преписва, това е алфа-кетогутарат. Следва четвърта реакция. В четвъртата реакция, която отново е необратима и регулаторна, тя се катализира от един мултиензимен комплекс, наречен алфа-кетогутарат дехидрогеназен комплекс. Той е подобен на пируват дехидрогеназния комплекс, като се състои от 3 ензима и 5 кофактора. В реакцията не са посочени 5-те, само НАД и коензима са посочени. Участват още 3 кофактора, това са тиамин пирофосфат, ФАЦ участва също така и липоева киселина. Като отново, както тук, се извършва дехидрогеназен
хидрогениране, но също и декарбоксилиране. Така че от 5 въглеродни атома в следващият продукт ние получаваме само 4 въглеродни атома. Но тук се извърши един особен процес, молекулния механизъм, на който се разглежда допълнително, в който се получи съединение с богата на енергия връзка. Макроергична връзка. А това е принцип, че когато в хода на един метаболитен път се получи съединение с богата на енергия връзка, тази енергия може да се използва в последващата реакция за синтеза на АТФ на субстратно ниво. Това беше вариант за получаване на енергия извън дихателна верига, когато се получава субстрат с богата на енергия връзка. Така че в пета реакция с ензима киназа се получава за първи път АТФ на субстратно ниво. След това получаваме продукта цукцинат. В шестата реакция, тази реакция е обратима. В шестата реакция ние имаме ензим, който отново ще дехидрогенира. Отново името на ензима ще дойде автоматично, като знаем как се казва субстрата. Това е първата думичка на името на ензима, втората думичка се получава от типа на катализираната реакция, следователно ензима ще бъде наречен сукцинат, дехидрогеназа. А след като е дехидрогеназа, трябва да помислим кой е кофакторът. В случая кофакторът е ФАБ. ФАБ влиза и един водород отгоре и един водород отдолу се отделят, закачват се в ФАБ и се отделя ФАБ-ХАШ. А сукцинатът се превръща в фумарат. Сукцинат дехидрогеназата е ензим, който е част от втори комплекс на дихателната верига. След това, в седмата реакция с ензима фумараза се приема една молекула вода, чиято хидроксилна група се закачва отгоре, а водородът се закачва отдолу и автоматично получаваме следващата формула, без да я учим наизуст. Това се нарича малат. И в последната реакция, която възстановява оксалацетата, малатът с малат дехидрогеназа, отново обратима реакция, с кофактор НАТ се дехидрогенира, като дехидрогенирането идва от този водород, той се отнема и този водород се отнема. В осмата реакция. Тези два водорода се качват на НАТ и се получава НАТ ХАШ. Като малатът се превръща в оксалацетат. Така цикълът се затваря и оксалацетата се възстановява. Това са реакциите на цикъл на Кребс. По отношение на капацитета на цикъл на Кребс и неговата регулация, трябва да кажем, че за да заработи цикъл на Кребс, трябва да има доставка на ацетил-КОА. А ацетил-КОА се доставя по три варианта. Както от липиди, така и от белтъци, така и от валихидрати. Но главната доставка на ацетил-КОА идва от пироват. Така че пироватът е главният доставчик на ацетил-КОА чрез окислителното декарбоксилиране и съответно пироват дехидрогеназния комплекс. Така че неговата регулация е изключително важна за регулацията на целия цикъл. Друго, това е доставката на оксалоцитат, втория субстрат. Оксалоцитатът при нужда, например при гладуване, може да бъде пренасочен към глюконеогенеза. Към глюконеогенеза и за синтеза на глюкоза. Освен това, може да бъде пренасочен и към урен цикъл за образуване на аспартат. Всичко това може да доведе до понижаване нивото на оксалацетата, което ще доведе до понижаване на капацитета на цикъл на Кребс. По отношение на регулаторните ензими, споменах три регулаторни ензима в трите необратими реакции, като те, разбира се, ще зависят от съотношението АТФ-АДФ основно. Тоест, тъй като главната роля на цикъл на Кребс е енергия, следователно, има ли много АТФ, цикъл на Кребс ще бъде блокиран. А ако няма енергия, той ще бъде активиран. Калция също активира цикъл на Кребс, тъй като той е необходим за мускулното съкръщение. И по отношение на енергетичната равносметка, да кажем няколко думи, колко енергия може да бъде произведена от него. В действителност, в самия цикъл се получава само едно АТФ. Така че на въпроса колко АТФ се получава в цикъла на Кребс е едно. Но колко се получава от цикъла на Кребс, това е друг въпрос, защото на 4 места ние виждаме водород.
Първо място, трета реакция, надхаш се получава. Четвърта реакция, надхаш се получава. Осма реакция, надхаш се получава. Всичките тези три надхаша заминават в дихателната верига, където от първи комплекс, те влизат в първи комплекс и се синтезират 3 АТФ от всеки един надхаш. Т.е. 3 по 3. Равно на 9 АТФ от трите надхаша. Фатхаш заминава директно във втори комплекс на дихателната верига, където се синтезират 2 АТФ. Така че, като съберем 2 АТФ плюс 9 АТФ, 11, плюс 1 АТФ на субстратно ниво, се получават 11 плюс 1 е равно на 12 АТФ, които се получават 11 от дихателна верига, а 1 от субстратно ниво. Така че общата енергетична равносметка е 12 АТФ, но заедно с дихателните вериги. И последното, което бих искала да кажа на това видео за цикъл на Кребс, е, че трябва да го разглеждаме като част и като връзка с другите обмени. Тоест, каква е връзката на цикъл на Кребс с валихидратна обмяна? Връзката в катаболитно направление е от страна на глюкоза, пироват, ацетил-КоА. Тоест, разграждането на валихидратите влиза в ацетил-КоА. Друг вариант. В анаболитно направление от оксалоцетата отиваме към синтез на глюкоза, т.е. връзка с глюконеогенеза. По отношение на липидна обмяна, каква е връзката между цикъл на Кребс и липидна обмяна? Ами връзката е цитрат. Цитратът е много интересна молекула. Той не е просто първия продукт на цикъл на Кребс. Той е една молекула, която може да изнася ацетил-КоА в цитозола. В цитратна совалка се казва, така че чрез цитратната совалка ацетил-КоА се изнася към цитозола и се използва за синтеза на масни киселини и холестерол. Освен това, цитратът в цитозола инхибира фосфофруктокиназа 1 на гликолиза и активира основния регулаторен ензим от синтеза на масни киселини, наречен ацетил-КоА карбоксилаза. По този начин цитратът носи информация от митохондриите, че има достатъчно енергия. Тоест, има ли много цитрат, има достатъчно енергия в митохондрия. Извинете, по отношение на разграждането на липидите, те чрез бета-окисление, масните киселини дават директно ацетил-КоА. А масни киселини с нечетен брой въглеродни атоми дават пропионат, който се превръща в сукцинил-КоА и директно продължава в цикъла на Кребс. През оксалоцетат може също да бъде пренасочен към глюконеогенеза. И последно, връзка с аминокиселини. Да, аминокиселините могат да се превръщат, да се разграждат в метаболити от цикъл на Кребс. Например, аспартат, аспарагин дава оксалоцетат, глутамат, глутамин дават алфа-кетоглутарат и така нататък. Така че в те се разграждат метаболити на цикъл на Кребс, а от него могат да се синтезират пък в анаболитно направление аминокиселини, но само тези, които са заменими. Представих ви цикъл на Кребс.